Искаме да изкажем нашите искрени благодарности за вашето участие и подкрепа към нашата кауза. За нас това е много важно и показва вашата съпричастност към нашата идея. Смятам, че можем да създадем много приятни моменти и събития от тук нататък и просто искам да благодаря наистина за вашето участие. Аз ви пожелавам успех първо. Там, където говорим за спорт и за благотворителност, и в двете каузи ме бройте, участвам навсякъде. Безкрайно сме ви благодарни. Всяка такава инициатива. Така че ви пожелавам успех, да набирате скорост и да имате възможност да реализирате много такива благотворителни каузи. Много благодаря и аз наистина вярвам, че можем да помогнем, да сме полезни и нещата да върват от добре на по-добре. Имате подкрепа. Благодаря ви много. Държавата. Направете и вие необходимото. Безкрайно сме благодарни. Смятам, че наистина ще създадем много приятни събития и моменти за децата, за нас, за всички. Съставите ги. Много важно е да тръгнем като общество по правилния път. Абсолютно. То е съпричастност, то е много по-добре да се насочат децата към спорта, отколкото към другите неща, за които ще положим огромни усилия да не ги изкушават. И съм сигурна, че с съвместна работа, защото не харесвам думата усилия, ние наистина може да постигнем нещо много хубаво. Това е единствения път. Да. Така в критична точка се намираме като общество. Единственият начин да тръгнем в посоката, в която всички искаме, е съвместно. Да се борим за общото бъдеще. Имаме потенциал, имаме възможности, имаме вашата и не само вашата подкрепа и смятам, че всичко може да се... В момента олицетворявам държавата, така че това не е лична подкрепа, това е подкрепа от страна на държавата, подкрепа от страна на правителството. Отново казвам, всяка такава кауза, насочена към спорт, насочена към благотворителност, ще бъде подкрепена от нас. Мислим, че това е правилната посока. Така че успех. Убедени сме. Благодаря много. Безкрайни благодарности. Огън. Отлично. 30. Значи, коя мисля трябва да гледаш? Тук преди началото на първи национален турнир по стрелба "Златните момичета", организиран от Фондация "Златните момичета" на България. Разбира се, този турнир с много доброволци се състоя и ще се състои тепърва и в утрешния ден и днес, но без господин Биров и без стрелбище снайпер това нещо въобще нямаше да се случи. Господин Биров, първо благодарим официално и публично за помощта и второ, защо решихте да ни подкрепите? Такъв човек съм, че всяко едно удачно мероприятие, което считам, винаги подпомагам колкото мога. Член съм на клуб "Традиция" София и на Националното дружество "Традиция". Поддържам всички мероприятия, всички ении, доколкото мога. Мероприятия, където е патриотизъм, където е въз основа на патриотизма, на историята на България и за всичко, което е направено от положителната страна. И не само, че господин Биров ни осигури стрелбище снайпер от фирмата си "Снайпер" ЕООД, освен всичко това, като представител на Национално дружество "Традиция", той ни подкрепя като съдия, като инструктор и ще работи рамо до рамо цял ден с нас.